Гледайте, ако говоря много силно, само ми кажете. Или ма намалете направо. Аз малко по-различно ще се опитам да покрия нещо, което поне докато бях тук не го чух. Искам повече да говорим за вас, не за моя опит или моите компании и така нататък. Така че само ще ви кажа с две думи за мене. От малък си така изкарвам пари за мичък. От към 19-20 годишен съм финансово независим от родителите си. Почнахме с продажба на дъвки и шоколадчета на улицата на 14 години. В момента се занимавам с интернет маркетинг, SEO, изкарвам от Google разни неща на първи позиции. Най-общо. Имал съм през доста бизнеси съм минал, включително софтуер, мултимедия, креатив неща, хостинг, малко колегите от Суперхостинга, тук са. Онлайн магазини, какво ли не. Но не е това, на което искам да наблегна, мисля, че презентациите на колегите преди това бяха достатъчно показателни за това как да се води един бизнес, откъде да се тръгне, на къде да се върви, посока, фокус и така нататък. Аз искам за друго да наблегна. Значи, в момента повечето от вас предполагам, че са или в университет, или са в началото на кариерата си. Факта, че сте тук на тази конференция, говори, че искате, имате интерпренерско виждане на нещата. Тоест, вие искате да работите за вас. В тази връзка искам да ви питам аз няколко въпроса и после като приключим, ще ви дам възможност вие да ме питате. Колко от вас не са студенти, т.е. са завършили? Уха, доста хора. Колко от вас работят за други компании, за големи компании? И обмислят, предполагам, че обмисляте кариера чейндж, т.е. смяна на кариерата в по-частна посока. Добре. А колко от вас вече са пробвали някакъв собствен бизнес, който да работи с тях? Браво. Добре. Супер. Значи, понеже това е по-малката част от публиката, искам малко да наблегна първо на другата по-голямата част, която е в момента на обмислене на какви избор, какви опции има след като завърши. В тази връзка ще ви пусна един клип, който е точно тази церемония, за която стана въпрос. Той е създаден от хора, които са завършили преди няколко години, вече са опитали кариера, повечето от тях в други клипи. Най-общо, което я знаете, че това е един тип от едни награди, които са за неакадемични постижения. Звук може ли да... Thank you.
flowers and massage in real slow motion. Sitting, eating at the desk, don't do as tough as Arnie. Oh, do some more for desk, I'm as big as Arnie. Една от големите грешки при
като мен, които бяхте да винаги да блокам да правя нещо уникално, нов продукт, на нов пазар, това е много трудно. Избегнете от това нещо. Имах една графика, за съжаление, обаче се сетих много късно за нея, която разделя хората според това какъв характер са, дали са подходящи за ентрепренери или не. Значи има конкурентни хора, които са си подходящи за кариера в голяма компания. Те си знаят кои са. Други хора са подходящи за ентрепренери. Това са хора, които като мен са по-свободолюбиви. Аз не искам да си определям живота по работата си. По-скоро искам да си работя, за да мога да живея спокойно и да правя това, което искам. А освен това, което работя, аз правя доста други неща. Повечето тук, които ме познават, знаят, че се ангажирам с всякакви неща, които дори не са и въобще за пари в този случай. В момента примерно се занимавам с един концерт в чест на една група в София след 2 месеца. Но не искам да използвам тук да го рекламирам, просто ви казвам, че всяка година се намирам някакви проекти. Миналата година правихме мюзикъл с пичовете от американския из цяла България. Това ви го казвам като пример. Давам ви го като пример, за да разберете, че аз мога да си разполагам с времето почти както си искам. Но това е било целенасочено с години като цел. Мисъл, почти на 100% от времето ми се определя както аз преценя. Но наистина трябва да го целиш това нещо, за да го постигнеш. Сега на мен ми трябва много неща да правя, за да се чувствам добре. Предполагам, че има смисъл, повечето хора не са така. И когато едно нещо направят успешно, то е достатъчно. И е готино. Така че препоръчвам ви да почнете с това какво вие искате и какво ще имате нужда да бъдете след 5-10 години. Помислете много сериозно върху това нещо. Мина ми се времето на случаите, които, както вас признавам, че ви ползвам примерите, но ви слушах и е свързано с това, което говоря. Значи минаха времената, когато беше супер модерно да си в финансите. Мисля, че това се го каза 2008 година. Финансите не работят точно така, както всички сме си мислили. Но аз имам приятели и въпреки, че те са много близки хора, които аз много ценя и сме си говорили с тях за това доста пъти, според мен те са го направили т.е. осъзнателно. Примерно, знаеха си още в университета, че искат да си работят финанси. И целенасочено си продължаваха в тая посока. Поработиха след университета като финансисти в големи компании. След това завършиха много скъпи магистърски степени по света, които са пак целенасочено в финансите. И в момента работят като абсолютно ненормални. И то за никой знае колко много пари. Значи, щастието е някакъв много множествен фактор от няколко неща. Не са само парите и работата. Трябва да имаш време за себе си, за семейството си, за приятелите си. От там нататък, след като знаете нали, за вас какво работи, кое ще ви е полезно, трябва да се фокусирате в ако сте хора, които сте социални, да си пазите контактите и приятелствата. Значи, в дългосрочен план това ще ви се оплати. И най-вече, докато сте в университет, това би било адски ценно. Да го знаете, защото с тези приятели ще са ви голям процент от хората, с които ще общувате по-нататък. Социалното общуване след студентството вече става по-трудно. Хората се поразделят, фокусират се в собствените си семейства, бизнеси, индустрии и по-трудно се организират срещи, спорт, ако щете и така нататък. Но докато сте заедно, така или иначе в университета, си ценете хората и приятелите и имайте много такива хора. Без значение дори това дали се харесвате с някакви или не е толкова важно. По-добре е да се познавате с това. За хората, които казахте, че вече сте пробвали някакво неща, значи колко хора бяха пробвали собствен бизнес, вече са пробвали?
Извинявам се, че пак ви питам също. Значи към 10-15. А колко от вас продукта или услугата, която продавате, е за българския пазар? Да. Ами, значи България е хубав пазар за стартиране, за тест, но според мен в дългосрочен план е малък пазар. Сега тук колегите трябва да кажат вече как е там, но от моя опит, естествено много зависи какъв е продукта, дрехи, то ръка, има и онлайн, да, но не знам как може да се, но мислете в по-мащабно. Това ми е идеята. България, поне мислете и за Балканите нещо. Може да се разширявате хоризонтално, в смисъл, ако имате една услуга, предполагам, че няма да е кой знае колко голям разход да си влезе в сръбския продукт, в хостинг. Тупайте на това, което сте натупали, в смисъл, капитализирайте на натрупаното познание и опит. Това, което ме дразнеше в една от първите ми компании, беше, че с всеки нов клиент започваме от нулата. Тоест нямаме натрупване на познания, които може да използваме в по-дългосрочен план. От тази гледна точка, бизнес модел, който да се работи в една посока като продукти или услуги, е по-добър дългосрочен план. Не, на мен ми е по-любим. И това е общо взето. Значи, аз не исках да говоря дълго, знам, че вече сте изморени, последен лектор, така нататък. Имам още един клип за пускане, но след малко ще ви го пуснем пак от този тип. Идеята е, че много, много добре да си прецените какъв тип човек сте и какво бъдеще след 5-10 години ви се иска да имате. И оттам нататък си градете нещата, мислете по-дългосрочно. Това е общото затруднение. Ако искате някакви въпроси или първо клипчето да пуснем и тогава въпроси. Али първо клипа да изгледаме, той е пак от същия тип, общо взето изработен от хора, които сме завършили университета, да опитваме се да покажем на студентите какво е живота след университета и какво може да бъде той в университета. Така по-пълноценно да се използва времето, докато са заедно. Бензинца, бензинцет, бейника са русъм скъртия, хоу, бейсър няма дея, модул са няма ти пецал. Моим лъпу и пецал, бейника са русъм скъртал. Бейса русъм и цал лап сега, бейника са русъм скъртия, бейса русъм няма ти пецал. Дей Син Са, Вон Сил Дзе. Everybody wants to go! Мисля, че YouTube е програма.
няма да стане май. Идеята на този клип е, че горе-долу усмива малко живота след завършване с всичките му перипетии, наемане на квартира, работодател първи, джоб интервю и така нататък. Ако може да го пуснем, може и по-късно, ако искаш и чулката. Може с въпроси да продължим, докато чакаме интернета да дойде. Благодаря му съм. Някой иска ли да зададе някакви въпроси, че имате ли канал? А, ето. Много странна история и не много интересна. От американския, докато бях студент, ми го лепя, защото се обръщат към всички хора с мустун. Не знам, беше ми танал паразит това. Други въпроси имате? Марто Станчо. Един микрофон. Това е жълто много плътна история. В първи клас учителката ни накара да направим една бутилка с лищчета и всеки напише кой какво иска да стане. Отворихме след завършване гимназия, години по-късно, аз бях забрал, естествено, какво съм написал. Общо взето беше половин страничко обяснение с това, че съм искал да стана архитект, инженер-строител и инженер-машиностроител едновременно. Но по-интересното от това е друга история, която примерно на 6-7 годинки исках да стана поклопчия. Защо? Защото бях злоян малко, то сега не били че вече, но баба ми ме изкарваше на балкона, за да ме накара да ям, ми показваше как поклопчиите хвърлят кофата с поклоп, нали? И така аз като заедин налапваше една лъжица с мляко, примерно ми нещо такова. Но никога не съм си мислил, че ще стана това, което съм сега. Ентерпренерче. Де-факто. Но винаги съм знал, че искам да имам собствен бизнес, между другото. Това е от малко знам. Аз имам въпрос. Разкажи малко за тази организация More Honors, да си казваш, как си казваш? Значи мисля, че хората от американския знаят какво е Моронес. За другите ще го разкажа така. Моронес почна тук в тази зала преди 14 години. И това е една церемония, в която раздаваме едни статуетки, стилизирани на едно човече с пишка. За те от вас, които не знаят, в американския университет има всяка година церемония Honors, на която се награждават най-големите академични успехи в бизнес, икономика, журналистика и така нататък. А ние решихме, за да запазим купончинския дух в университета, да направим друга церемония, алтернатива More Honors, в която награждаваме най-големия алкохолик на годината, Казанова на годината, Клюкар и така нататък. И тази церемония продължава до ден днешен и я правят студентите, естествено, в университета в американски. Получили интернет от кораба майка. Има малко. Да, много е, да го знаме. А пък те хората видяха как се казва. Май на три пъти. Конкурентният кандидат за работно място. Thank you.
秦军西蜀，富有何孙？倘若东吴与之交战，必将耗尽莫大之运。我真不敢去说这句话。Трилогия ще бъде. Мисля, че вече сме така добро настроени да продължиш малко в пиано бара. Междувременно имаме нещо. Нека да ги изчакаме, да видим края. Тук е най-интересното предстои. А има ли още интернет в първо момент? Мисля да може един-два въпроса нещо. А, да, всъщност, нека да не те говорим толкова бързо. Има ли въпроси и отговори? За Ангел? Добре. Подаряваме една грамота от стартъп фундацията, стартъп Лагра. Криво е, всички ще са криви нарочно, защото нищо няма перфектно на света. И с това ние ще правим нарочно криви. Но доста хора даже ни занесоха, ни слагат в рамките, такива хората ни се чуваха как деликатно да ни казали. Криви са това. Как? Такива имаш. И така, благодаря. Това е чак. Ами това е, издържахме първият ден на стартъп. Аз мисля, че беше такова, много се забавлявах. Благодаря всички, че дойдохте. Ако искате да си поканите приятели да се насладят на втория ден на стартъп, които не съм имали възможност днес, защото вчера са били на парчето на Аура или нещо такова и не съм могли да станат, може да ми кажете да заповядат утре. Все още продаваме, даже може да ви направим някаква стъпка, ще го обявим във Facebook по-късно за втория ден. Утре пивате, си носете плажовете, защото иначе нашата охрана няма да ни пусне в конференцията. Третото нещо, което иска да ви кажа, има резервация в пиано бар в 10 часа тази вечер, където всички ще получим по 50% отстъпка за първото ни питие. Решихме го направим така, за да може. Искаме всички да пием едно също нещо. И заповядайте там, намира се точно на центъра на около 200 метра от тук. Часът, не забравяйте да смените часовност. До вечера, нали, като биде ме като прича утре, часът трябва да е с един час назад, защото направите. Не знам, нещо това се запазвате на земята и трябва да месте часовник. И аз не мога да разбереш какво се случи това. Ама ще го правим. Аз предлагам да тегнете с новия часовник, както ме удобно, когато се дадете на време. Да.